Това е крушка, а това е жената. Общото между тях, жената често има брилянтни идеи. Днешната не е такава. Майските дъждове спряха и решихме да попътуваме. Оставих Наташа да шофира, докато моята шапка се е настанила комфортно върху таблото. Мадан в Родопите, миньорски град, енигматично място, заредено с енергия от родопските кристали. Въздухът е чист, дърветата са се разлистили, а Мадан си има образцово читалище. Има нон-стопче и ресторант, предлагащи кафе за ценители. Красив градски пейзаж, в който присъства сграда, облицована с сини плочки, както и великолепно запазена панелка. Река Маданска разсича града на две. Тук е минното дружество Горупсо, за което четем в Уикипедия, минният музей. Малко необработени камъни, разположени пред галериите на рудник Сполука. Уви, ние не сполучихме и пристигнахме в извън работно време. Но няма нищо, пак ще дойдем. До следващия път.